Здравейте, приятели! Днес играем срещу едни двама ютубъри, нови ютубъри, Радев и Дидака. Трябва да видите техното съдържание, ще има линк към техния канал долу в описанието. Много интересни неща, FIFA, футбол и така нататък, предизвикателства разни, наказания след като загубят. Интересно е, има какво да се види, трябва да се абонирате и може и да ви покажа една-две минутки. Гледайте сега да видите за какво става въпрос. Айде, натискай. Пляс. Кобрите, обясни на хората какво правим. Какво правим? Ми решихме да споделим с нас нашите простоти, като играем някакви игри, като гледаме някакви неща, като правим някакви простоти, да се смеят те, не само ли. Аз съм слаб, не съм притеснен. Аз съм дебел, но на играта съм слаб. На всеки допуснат гол ще изям по един завратник. Изненада! Нямайте, сега ще проличи, че е в 6-та дивизия. Майкъл! Това го чух, мане! Тей! На игрището сме вече. Сега ще направим едното спочки да видим кой ще ми шейка. Много гадния шейк. Дало да не съм аз, ще се ебал, майка. Аз като биш вратар имам малко повече надежди. Да, аз като биш защитник нямам никакви надежди. Долу тя съм. Тя ще му обия в него, че бабо пада. Не де плюва. Край преди да съм умрял, съм отправи го те. Повече няма снимам такива работи, брат. От сега нататък само реакции. Ето ги двамата пича. Да се абонирате, пак ви казвам. Иначе си три канал. Готови сме с хилядите настройки. Айде! Айде, момчета! Не знам кой от двамата ще играе. Сигурно и двамата. Те са машини. Подба, контратак! Марсиал! Много добре тук се освобождава. Дуспа! Дуспа за нашите! Вече ми казвате, стрелкичката нагоре, да не се вижда стрелката. Саша Апрон. Е, пак се вижда, бе! Е, не, натискам я! Нали стрелката нагоре? Що се вижда, бе, хора? Наумен ли съм? Натискам го нагоре! Винаги ги спускам, като има тази стрелка. Па и винаги ги бия там. То е нормално да ми ги фащат. Те хората вече знаят. Правиме опасна атака тук. Ще мине ли паса? Добре, повеждаме. Алесандрини бележи. 24-та минута. Повеждаме на тези двама играчи. Браво на мене. Браво е този Владислав Чур. Фанатик тук. Браво. Ама пази са резултата. Мълник, изпускаш дуспе, изпускаш какво ли не. Всеки път изпускам до спина, всеки път. Още от 2017, като почнах да снимам, изпускам до спи, до спи, до спи постоянно. Най какво удар за нашия съперник Пенишич. С топката, сега да видим какъв изстрел. Пропуск на съперниковите футболисти. Сега могат да направят нещо опасно, да видим сега в тази невероятна ситуация. Какво ще се случи? Нищо не се случи. Много постана е преминала атака. Атака на съперника. Да видим какво ще се случи. Много време вече задържа топката на нашия съперник. Играе невероятно. Какво подаване тук? Сега да видим какъв пит. Удар и какъв пропуск. Чомра. Бернадески. Атака. Виках му Бернадеши преди. Опасност, удар! Фарман спасява! Драмо на Фарман! Драво, Фармане!
Край на първото полувреме! 1-0 за червените срещу белите! Дебелите! Дебели ли са? Не са дебели, шо? По форма са момчетата. Айде! Пускай второто! Хосе Мария Кайхон! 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 Невратна атака! Съперника! И какво спасява на Фтарман след това обаче добавката? Вкарват гол нашия съперник! Вкарва невероятен гол! 1-1! Всичко започва от начало! Икарди! Това е положение! Сега трябва да ги обръщаме! Сега ще им се случи най-лошо! Ще им вкараме ли та? Вкарваме им! Аре бейте си играете и двамата, и те така! Хайде! Затруднихте ме! Викат ми отеве, ние не играеме нищо! Кво не играете ме, брат? Аз се мъчим тук като грешен дявол! Не играе ли? Повече удари имат три пъти от мен! Между другото, момчета си играят много добре, отбори ме много по-слаб от моя! Дет съм си фърлил заплатата там и сега има какво да ям! Се чуем как да свържем двата края! Момчетата си игра стабилно! С този състав. Е, ние имаме още отбора, да ямам. Ами това е днешния епизод. Момчетата играха много. Добре играха. Да се абонирате. Пак ви приветствам. Иначе се отказвам от YouTube. Самоубивам се и така. Абонирайте се, моля ви си. Не се правете са. Бързо е, лесно е, полезно е. Както вика Wiki, да не кажете, че крада реплики. Аре бейте, си играете. Пихме най-накрая, излизам, махам се и е работа. Чао!